Значи не искам децата ми да слушат Дара. Защо? Защото не искам да бъдат възпитавани в сатанински ценности. Тя в къщата ли ти влиза? Еми не, ама навсякъде пускат Дара, бенгеренга. А вие каква музика слушате вкъщи? Естествено, че класическа. Щеше да е много по-различно, ако бяхте слушали класическа. Бах, Бетовен, Моцарт. Класика. Бах. Аз пари за май Бах нямам. Бетовен куче ли ще ми пише музиката? Или бомбонките Моцарт? А друг жанр? Какъв? Слушам Какво? Металица. Метал. Имаш предвид метал. Не, метала много там сатанинска работа. Той е по-мекото металица. И кои банди слушате? Кои? Ирон, Майден, Коян. Не се казва Коян, не е това я българско, а просто така е обърнато ръто и е корн. Добре ли? Също Деп, Пурпле. А кое ти е любимото парче? Ето на Металика. Металица. Металица, любимата ми песен е... Ето защо не харесваш Дара. Заради третото парче, разбирам те. Да беше четвъртото, щеше да я харесваш. Не, няма шанс.